Не се ме разбираш направо. Да бяхме да завъртили долу да бяхме да спрели. Виж как си ти. Направо ще ме издам. Всички ти. Не се мърда, бе. Коя е това? Да, яко. Трябва ли вие да се показваш да обърнеш? Какво Белило? Няма страшно, Белило. Няма да работи. Ти си какво правиш? Ало, какво кажа? Пичо, много те моля. Чуваш го така? Здравно е нещо... Ами няма да шум. Айде, ти път къде? Не съм мърда, не съм мърда. Страшно е. Ела при мен, ела. Няма, бе. Да, няма. Защо ме къде да си? Няма това. Няма, бе. Сега, какво се панирвате ви пак? Виж какво готино, виж канала, виж канала. Видя ли водата там? Видя ли? Ще надигат как? Да. Ние ще се въртим вече. Не, аз съм започвам. Не, аз съм, не. Направи. Не. Ай, стига. Да. Съгласна, че жена съм съгласна. Ма нагоре... Леля! Уле! Кой да ме съдаш на качила на властито? Няма, бе! Яш кой е хубаво, Лелю? Кой е задно? Мале хубаво, аз като искам да качвам и самата рука не искам да качвам. Кой е хубаво, бе? Виж канала. Аз всички големи канални кораби. Аз няма да ви спрем. Колко метра е? Ама яко виж целият град го виждаш много готино. Не, бе, виж, я е спокойно, нали? Бига? Трябва ли да бием пантер? Да. Не чак толкова. Не ли? Трябва да не се сътем. Какво е, Лилю? Я не хубаво ли, Лилютка? Не е вярно. Това е най-страшното. Не. Тук също ще няма проблем. Да бъде пъската, като ти Лиля спя с матала.